Добро утро! Гледате сутрешния информационен блок на канал 3 на 18 юли четвъртък. Аз съм Марияна Турманова. Министърът на здравеопазването Кирил Ананиев представи новият здравен модел, в който основен акцент е дългочаканата демонополизация на здравната каса. Идеята беше посрещната противоречиво заради много неуредени въпроси покрай частните здравни фондове, които ще трябва да предлагат пакет от услуги, конкурентни на тези, които в момента поддържа здравната каса. Какви са подводните камъни в концепцията и ще се промени ли достъпа до здравни услуги за нас, гражданите, очакваме да разберем от Надалина Анева. Добро утро! Добро утро! Точно така, в началото на седмицата на една широка дискусия беше представен от здравния министър новият здравен модел, който ние чакаме отдавна. Той предвижда демонополизация на касата, създаване на няколко частни каси, които ще се конкурират с Националната здравноосигурителна каса. Също така предвижда да се запази здравната вноска на 8% и да се запази солидарният модел. По време на дискусията обаче възникнаха редица въпроси и притеснения. Омбудсманът Мая Манолова каза, че предлагания модел може би много ще оскъпи здравната услуга в България. Подобно мнение изказа и доктор Иван Кокалов от КНСБ, който каза, че този модел е за богати нации. При мен сега е заместник-председателя на Народното събрание и член на Здравната комисия, доктор Нигяр Джафер, за да поговорим точно за подводните камъни и за проблемите, които могат да възникнат. Здравейте, госпожо Джафер. ДПС отдавна иска демонополизация на каста, но това, което се предложи, добро ли е? Както се казва, винаги дявола е в детайлите. Да, принципно ние винаги сме били за демонополизация и смятаме, че един такъв мощен монопол, какъвто е монопол на здравната каса в момента в България, води само до нежелани последствия, както за пациентите, така и за работещите в системата. Много отдавна всички чакаме съществени промени в системата на здравеопазването. Интересно е, че винаги, когато се предложат някакви идеи, всеки намира в тези предложения аргументи за и аргументи против. Нормално, това е много голяма реформа. Точно така, въпреки всичко, трябва да тръгнем от там, че искаме промени в системата. Ако искаме промени, трябва да сме готови на разговори, на дебати. Другият въпрос е дали така един път годишно предложени различни модели, първи, втори, трети, не предизвикват реакции в обществото априори на противопоставяне, на каквато и да е идея. Що се отнася до това, че демонополизацията всъщност е модел, който е за богатите държави, аз бих възразила много сериозно, при това аргументирано. Също толкова аргументирано, колкото най-вероятно и защитниците на тази идея. Вижте, България не е от най-богатите държави, но не е толкова богата да хвърля милиони, милиарди за неефективна система. Една система, от която нито пациентите са доволни, нито медиците, които полагат труд в тази система. Ето защо трябва да си дадем сметка, че няма никъде в Европа модел с една каса. Няма такъв модел. Но всичкото отгоре, представения холандски модел вече е толкова широко популярен, че всички, дори тези, които не се интересуват чисто експертно от системата, могат да ви кажат подробности за нея. Факт е, че е обмислена 10 години, но България обмисля вече повече от 10 години какъв да бъде здравноосигурителния модел и система. Ще ви дам и друг факт в полза на това да има повече каси, които пациентът избира. В една Германия има над 100 здравни каси. При население 83 милиона има едва около 100 хиляди неосигурени. И да ви направя паралел с България. България имаме една единствена каса. Населението очевидно вече и по статистика е под 7 милиона. И във всеки един момент имаме около 1 милион здравно неосигурени. Всеки седми. Тоест, ако в Германия всеки е намерил своята каса, своя пакет, своя осигурител, значи не е невъзможно и в България да се случи това. Ето за това говорим. Парите в здравеопазването, дали са малко или дали са много, и за това се спори много отдавна. Имат дори един афоризъм, че те са малко, за сметка на това се харчат много неефективно и още по-неразумно.
хубав е този афоризъм. Доктор Джафер, чудя се, ако наистина се запази вноската на 8%, в същото време трябва да се създаде гаранционен фонд. Вероятно, част от тази вноска ще отиде в гаранционния фонд. Трябва да се създаде държавен фонд, от който да се плаща осигуровките на неосигурените. Това означава ли, че ще падне качеството и обема на дейности, които ще осигуряват съответните здравни каси? Задължителен момент, ако се приеме да функционира този модел, е да има гаранционен фонд. Този гаранционен фонд обаче се обмисля да бъде като част от средствата на самите дружества, защото трябва да гарантира финансовата стабилност. Те пак от вноските ще дойдат. Какъв ще бъде размера на средствата в този фонд предстои да бъде обмислено. Малко отклонение, всъщност другия важен елемент е така наречения рисков пул, за да се избегне селектирането на пациенти. Това е, да, другия рисков фонд трябва да има. Ако фалира застраховател, не може да се покрият полиците на застрахователите. Имахме такъв случай съвсем скоро. Това са много разходи, може би ще отидат половината от здравната вноска за тези фондове. Въпреки всичко, това не са пари, които няма начин да бъдат използвани за капитала. Въобще това са подробности, които чисто финансово предстои да бъдат обмислени, и за мен не там е притеснението. По-скоро притеснение предизвика това дали няма да има фондове за богати и за бедни, за здрави, за млади, за възрастни, за проблем, според някои експерти, е какво ще се случва с хората с редки болести, например, които изискат много сериозно лечение. Дали няма да има селектиране при пациенти с онкозаболявания? Има начин да бъде избегнато и това. Хората са го измислили. Ние няма защо да откриваме топлата вода и да се притесняваме за неща, които имат своето решение. Просто трябва да ги приложим. Сега министъра каза, аз ви прекъснах, извинявайте, министъра каза, че за да съществува един фонд, трябва да има поне половин милион пациенти, здравноосигурени, набрани, и няма право да ги подбира. Как така няма право да ги подбира? Значи те най-вероятно ще погледна здравното досие на човек. Точно рисковия пул всъщност има такава функция. Типичен пример отново Холандия. Този рисков пул дава чрез коригиращи коефициенти, дава средства и разпределя средствата така, че да бъде еднакво интересен, заявявам грубо, разбира се, пациент, който е с диабет, с сърдечно-съдово заболяване или с онкозаболяване, и да бъде прият от фонда, без да бъде селектиран и отхвърлен, примерно, за сметка на някой, който е млад, който няма заболявания. И това работи. Този механизъм работи. Има по-голямо притеснение, което би трябвало да предизвиква така размисъл. Какво ще се случи с групите, които сега се осигуряват от държавата и които всъщност се осигуряват на непълния размер от здравната вноска, която е 8%. Да, тя е 8%, обаче за пенсионерите, за децата, за студентите, за държавни служители. В момента тя е около 6. Всяка година по закон сме предвидили с 5% да нараства, за да се изравни. Ако ще стартираме този модел, първо трябва да се изясни дали, примерно, финансовия министър е готов да внася пълния размер на тези групи, за да бъдат равнопоставени, а после да говорим за някаква друг тип селекция, която ще правят осигурителите. Има още един съществен въпрос. Колко са тези пари? Наясно ли сте в здравна комисия? Колко трябва да плати държавата, за да се плати пълния размер? Това е въпрос на изчисление. В момента около 1 милион и 700 хиляди работещи всъщност плащат съществена част, може би 2/3 от вноски. Това са работещите, всички ние, които внасяме съвсем съвестно своите здравни осигуровки. Другите големи групи, които изброих преди малко, пенсионери, деца, държавни служители, се осигуряват от държавата, но се осигуряват на много по-нисък праг. Оттам идва голямото разминаване между вноските, които внасят работещите. Затова част от работодателските организации имат много сериозни съображения относно това дали държавата е коректен платец. Очевидно, че тя не е коректен платец. Ето защо, ако държавата, институциите, Министерството на здравеопазването искат да въвеждат нещо, първо трябва да изчистят този проблем. Още един съществен проблем, който ние заявихме, че ако не бъде изчистен, няма как да стартира какъвто и да е модел. Все още липсва единна информационна система.
Единна интегрирана информационна система, която стана почти легендарна, докато няма наченки на електронно здравеопазване. И такава система нито един субект не може да оперира и да работи, нито един модел няма да може да бъде въведен. Аз се надявам министъра на здравеопазването да го разбира това, защото правейки своята презентация, не може и като финансист да не е наясно, че това са клопки. Това са пречки, които ако не се преодолят, не може да бъде въведен модел, включително и този. Още един, трети важен въпрос. Необходимо е остойностяване на медицинските дейности. В момента никой не знае, или поне не е обявено официално, кое колко струва. Трябва да имаме ясно дефиниран основен пакет, по който ще работят фондовете, и трябва да е ясно колко струва той. Ако това не се направи, няма как да бъде стартирано каквото и да е. Много изискване, за да стартира модела. Да. Министър Ананиев обясни в понеделник, че през цялата година ще вървят дискусии, може да се промени модела, той иска да чуе различни мнения, и чак следващата година някакъв текст ще влезе в парламента за обсъждане. Нашите подозрения са в същата посока. Министър Ананиев намери вече механизъм, по който да шокира публиката с предложения, да даде достатъчно време публиката да преосмисли част от тези предложения и отново да предложи друга идея. Това в кръга на шегата, разбира се. Доколко обаче обществото може още да бъде шокирано, не знам. Да, трябва му време, за да бъде законодателно облечено предложението, ако решат да приложат и да предложат този модел. Нашата позиция е ясна. Ние сме за демонополизация на системата, за усъвършенстване на здравноосигурителния модел, защото смятаме, че този модел с една каса е изчерпан. Той генерира дефицит непрекъснато, но се изисква законодателно решение, което очакваме да бъде внесено и да бъде коментирано по реда на парламентарното приемане на законопроекти. Както казахте вие, дяволът е в детайлите. Сега малко да помислим в технологията. Един фонд трябва да набере поне 500 000 здравноосигурени, за да може да се регистрира. Предложението беше дори 1 милион. Първоначално беше 1 милион, след това се смъкна на 500 000. Какво обаче се случва, ако той е набрал 200 хиляди? Тоест, той няма право да се регистрира, не може да работи като здравен фонд. В същото време тези хора ще бъдат извадени от бюджета на здравната каса. Това е другия въпрос, как точно ще се случи. Всеки на калпак ли ще получи някаква сума или ще има, в зависимост от приноса, който е внасял до сега? Мисля, че разсъждаваме изключително така теоретично и в посока, в която най-вероятно няма да се развият нещата. Ако поставите въпроса така, ако фонда е набрал 200 000 пациента, примерно, ако се приемат сегашните условия и министерството не отстъпи от тях, той няма да бъде лицензиран, защото няма да отговаря на финансовите изисквания. Тоест няма да бъде гарантирана сигурността на вложенията и на паричния ресурс, който ще бъде. Ама какво става с тези хора? Те са сключили договор с фонда? Те са излезли от държавната каса? Но те ще трябва да изберат друг фонд, но това е абсолютно теоретично. Има много варианти, които са въпрос на обмислене на детайлите. Предварителни договори, окончателни решения, в край на краищата лицензиране. Има какво още в детайлите да се умисли. Все още никой не разсъждава върху това. Само да припомня, че самия министър Ананиев каза, че той представи един скелет на модела. Без подробности бяха представени немски и холандски модел, но общо взето и там бяха маркирани основни неща. Има още какво да се доумисля. Не случайно преди малко казах, нека да изчакаме и внасянето на законопроекта, ако има такъв, защото той ще даде нещо повече върху скелета, а не просто основни параметри, като брой записани лица. Евентуално никой не коментира и капитала, средствата. Това е много важен въпрос. Как точно ще се случи? Няма остойностяване на дейностите и на основния пакет, нещо, което пък е фундамент на всякакви разчети. Защото в момента, в който кажете на който и да е фонд, да не коментираме пък, че този евентуално фонд трябва да работи само в тази област. Той да не извършва друг тип дейности. Така че ето ви едно условие, което също пък селектира и предопределя основни играчи, които може би ще бъдат на този пазар.
Но пак казвам, всичко е изключително в сферата на прогнозите на този етап. А подобни така детайли, пък и отговори на така на фини настройки, въобще нямаме към този момент. Нямаме отговори на тези въпроси. Доктор Джафер, защо ми се струва, че ние в момента обсъждаме работещи модели с много здравни каси? Обаче ние нямаме модел как се е случило от една голяма монополна каса, как се е случило раздържавяването. Ние трябва такъв модел да намерим и да видим там грешките, положителните неща. Това е, може би, анализ на това, което се е случило в страните, които бяха в бившия социалистически блок, които имаха здравеопазване подобно на нашето. Т.е. по-скоро по типа Беверидж, както наричаме този модел, и след това са преминали към система със здравни каси. Впрочем, без да са били в бившия социалистически лагер, например, Англия има такъв модел, той също дава своите дефекти. Там има листа на чакащите и може да се доберете до джипито си, примерно след около няколко месеца, независимо колко остро протича заболяването ви в момента. Там също ще ви кажат родители на малки деца, че дори спешна помощ не откликва толкова бързо в рамките нито на половин час, нито на половин ден, дори детето ви да е с температура. Така че има проблеми във всички здравни системи. Почти няма пациенти, които да са доволни от системата, която ги обслужва. Най-доволни са точно в оная Холандия, чийто модел цитираме непрекъснато. Ние до сега се оплаквахме, че болниците бяха превърнати в търговски дружества и много пазар беше вкаран в здравеопазването. Страхувам се, че сега много, още повече пазар ще бъде вкаран. Да, ще има конкуренция, може би ще се подобрят някои услуги, ще се засили контрола, но ще действат изцяло пазарни механизми и може би това, за което вие споменахте като практика в Англия, не само там, може би ще се случи скоро и у нас да се чака за преглед пред джипито 3 месеца. Нека да не забравяме, че здравеопазването е един квази пазар. Той е най-типичен пазар. Много е труден балансът точно между пазарните взаимоотношения и конкуренцията и регулацията. И в Германия, и в Холандия, в страните с много здравни каси, всъщност и с подобни модели, държавата не е абдикирала. Тя има своята регулация. Включително има държавни органи, които извършват тази регулация и наблюдение, например, на тези здравни каси. Така че държавата има начин в интерес на своите граждани да регулира процесите. И това не е отречена практика от миналото и носталгия по това другото време. Напротив, трябва да се намери този баланс. Това е което се очаква от екипа на Министерството на здравеопазването в момента. Ако може и Народното събрание да помогне в тази посока, ще бъде добре. Вие споменахте редките болести. Хората с редки болести, дали ще бъдат предпочитани от някой фонд? Възможно ли те да останат към държавата? Тоест, една част, един сегмент да се запази като грижа на държавата. Може би лечението на деца в чужбина. Да, има такъв вариант. И в момента има страни, в които дори да има здравноосигурителна система, имат национална програма, фонд, който е към, примерно, Министерството на здравеопазването. Аз мисля, че и в България има такива идеи. Примерно, по отношение на редките болести специално, защото там през последните години, поради бурното развитие на медицинските технологии и иновативните лекарства, които навлизат, средствата за лечение са така с темпове непрекъснато на повишаване. Да не забравяме нещо друго. Държавата има своите ангажименти. Например, спешната помощ е абсолютен ангажимент на държавата. И там дали ще бъдете обслужен в центровете за спешна помощ, не зависи от това дали сте осигурени или не. Няма нищо общо с фонда за лечение, нито с фонда и здравната каса. Има други сектори значими, т.е. сегменти значими за общественото здраве, като например инфекциозните болести, психичните болести, които и в момента са ангажимент на държавата и така трябва да бъде. Това са правилата и световните, както и европейските, впрочем. А вие как разбрахте идеята на министър Ананиев за създаване на държавен фонд, от който да се плаща на неосигурените? Ами аз също ще спра да се осигурявам и ще искам държавата да ми плаща. Не знам къде е коментирал министър Ананиев това и дали е бил разбран правилно. Каза, че няма да останат без здравна грижа неосигурените. По отношение най-вероятно на спешна помощ и на другите така секторни политики, за които отговаря пряко държавата. Те и в момента няма как да бъдат лишени, примерно, от спешна помощ. Добре, ако има апендицит, но... възпален, какво го правим този човек?
той влиза в порядъка на спешната помощ и бива обслужен и в момента е така. В момента също сме в тази ситуация. Припомням само, защото голяма част от хората наистина не знаят, че има един фонд, който е към Министерството на труда и социалната политика. Та имаше идеи да бъде и прехвърлени към Министерството на здравеопазването, съвместно да функционират. Той е за хора, които са социално слаби. Там има критерии, според които, когато биват лекувани в лечебно заведение, след много тежка процедура обаче на изискване, средствата могат да бъдат платени и се плащат. Но този кръг е толкова ограничен и механизма е толкова труден, че някои от лечебните заведения предпочитат да не се занимават с подобен административен път. Но такъв фонд има. Преди време си спомням, че с ваши колеги журналисти бяхме правили такова питане и се оказа, че средствата, които се консумират от този фонд, всяка година нарастват. Тоест, има хора, които се налага да бъдат лекувани и лечението им да бъде плащано по този начин. Но точно министър Ананиев какво има в предвид, не мога да ви кажа, може би трябва да го попитаме на блицконтрол подробно. Да, разбира се, от тук нататък ще има много въпроси, много дискусии по тази тема. Важно е до края на годината да се изчисти какво очаква обществото и какво предлага Министерството. Остават ни броени минути. Вие сте заместник-председател на Народното събрание. Следващата седмица ще се гледа законопроекта за отмяна на машинното гласуване, но има ли теоретична възможност през август депутатите да се съберат отново на работа? Винаги има такава възможност. Няма да бъде прецедент. Преди няколко години, август месец, беше свикано Народното събрание, точно заради вето на президента Плевнелиев тогава, доколкото си спомням. Иначе нашата позиция е принципна. С машинното гласуване трябваше да се намали субективния фактор в намесата на изборния процес. За нас това беше стъпка напред. Защо отново управляващото мнозинство иска да се върнем назад, за нас не е ясно. Но те имат много сериозни аргументи. Нямаме готовност. Не знам кога държавата ще има готовност за каквото и да е в тази посока, ако сега не се продължи и не бъде последователна. Но е факт, че най-сериозните намеси и фалшификации могат да бъдат допуснати на ниво секционни комисии. Ето защо според нас този процес трябва да се обективизира и колкото по-малко човешка намеса има в преброяването и в натъкмяването на резултатите, това ще бъде по-добре за демокрацията и демократичния процес в България. Вие предлагате машинно преброяване? Ние предлагаме машините да дават възможност на хората да гласуват, както и да се използват техническите възможности на машините за преброяване също, точно с цел намаляване на субективния фактор и на човешкия фактор. А вярно ли, че предлагате да се купят тези машини? От самото начало нашите предложения, още при разговорите с господин Цветанов, бяха да се държавата да купи тези машини, а не да ги наема. Защото средствата за наем се оказва, че са почти толкова, колкото ако ги купи. Много благодаря за този разговор, доктор Джафер. Много важна дискусия започва за новият здравен модел. Как ще се лекуваме от следващата година, когато здравният министър обеща да внесе текстове в Народното събрание, но дискусията започна в понеделник и продължава. Останете с програмата на канал 3. Парламента започва с гласуване на второ четене на закона за концесиите. Наделина Анева, с темите от парламента, благодарим ти. С това сутрешният ни информационен блок приключва. Още новини очаквайте в 9. Хубав ден!